куче в делник по квартала раздавах си дажбите. Беше период на растеж в продажбите, а параноята не спираше да оглежда за някой не от нашите, способен да забърка кашите, фуражките, седмица в акция за пашите. Текуща няма колега, който при мисълта за тях да не му се доповръща. Беше обед и тревата не искаше да ме пуща, когато курвата дойде и почна да ме прегръща. Познавах я бледо по име и че е от квартала съседен, и аз вместо да я отблъсна в ролята на леден, като мека китка без воля допуснах да бъда нареден, да бъда нареден, да бъда нареден. Yeah, yeah, SBN. След обедно чукане и качакаме ден, отново ми звънна човека ми да пробвам нещо ново. Готово, до минута със бях холандец, 100 грама се здобих, за който с драма зад ъгъла скъпо си платих. Тъпо че там завих и ме чакаше в пагон причината за този стих. Чакаха си ме мен сочно, 100 грама 5 години попадение точно. Веднага усетих, че всичко е нарочно, с цел конкуренти да ползва свободата си за точно. Добре, че Господ ме пожали и реши да ме спаси, и пожара моя оборот да погаси. Навиги някак си, тутък си, а минута преди хилядарка кеш се обръщаха към мене. Топалента спукан си, като изпрати курвата, не се ли усъмни, че не е тя, а ти изчукан си. Сигнал на твоите съседни колеги, с хиляда оборот за смукан си, с хиляда оборот за смукан си. Разминах се, нищо, че психически изтринах се, нервирах се, крачех и от яд плачех, спирах се и навъсен фалирал към вкъщи, прибирах се, когато малко преди блока да я открия, мотивирах се. По дърво и камък курвата по квартала издирвах, не мирнах и накрая ах, трева се въртеше на метри откъдето аз седях, но сумката видях в ролята на мека китка, буфирах ха и я пребах. Обаятелен, докато не я заведох да обясни на шефа ми влиятелен, разказа от нея не беше убедителен, нито изчерпателен, този ден за нея стана покъртителен. Цялата колегия е бая по начин най-отвратителен, а за мен ден повелителен и поучителен се оказа, а курвата сама се наказа, че си помисли, че може да опита срещу мене да играе, което доведе до там, че от този ден какво е станало с нея никой не знае. И ако си мислиш, че шегае, то личността ти в беда е, и всеки, който гостува в квартала, заблудил се, че звезда е. Но падаща звезда.